Може и този уикенд да ме видиш. Кажи на майка ти, че има красива дъщеря. Аз знам, благодаря. Не да сме скромни, защото скромността е за хора, които нямат други качества. Така ние имаме много. иронично. И баба знае даже. Ще се радвам да те видя пак. Целувки. Зюмбю. Някой написа, че съм Еделвайс. Не. Какви качества имате? Да тегли майни. Да пращаме хората там, където им е мястото. Най-вече. Ти си детелинка, защото носиш късмет. Ти трябва да си теглиш майната. Това беше такова мило отправяне. Разбираш ли? Така. О, с веселата пижамка от Калифорния. Да. Кадира, мерси. Го казах и. Вико на лайва ли? Да, красива и под защитата на закона. Как върви с гаджетата? Тича. Не върви, тичат. Тича да аз това казвам. Муска можеш ли да правиш? Бориславе, муска може да прави примерно майка ти, баба ти. Аз не смятам да осиновявам мъж и да му готвя всеки ден. Това никакъв шанс. Кадир, мерси. Смисъл, не мога, не искам да се науча, не е моето. Това е. Като му се яде манджа, ще ходи, ще си купува или ще ходи при майка си да му готви. Аз на Max Fight те видях. Ами да ме беше поздравил, като ме видя. Що не ме поздрави? Добре, Гето, никога не казвай така. Казвам така, защото аз не обичам цел... Не мога, бе, не ми идва отвътре, разбирате ли? Не мога. Защо да си тровя мъжа? Що трябва да яде нещо, дето примерно няма да му харесва? Няма смисъл, по-добре да ходи и да яде при майка си. Не, бе, ти ще работиш и изкараш пари по друг начин, ако трябваше да наемете готвачка, бе, и ще я плащате, бе. Защо някой трябва да прави нещо, дето не обича? Еми да. Аз, например, не обичам да подреждам много дрехи и да чистя вкъщи и предпочитам да направя 10 торти и да платя на една жена, дойде да го направя, колкото аз да го правя. Да. Аз правя това, дето обичам. Изваждам пари и ги давам на някой да прави това, дето обича. Не си че прави него щастлив, но прави. Какво ти идва да правиш TikTok? Ами да. Примерно. Толкова. Габриела, например, обича да чисти вкъщи и да подрежда. Да, мама обича да готви. Аз обичам да ми е чисто и да чистя. Това е. Не мога да чета всичките коментари. И си е за преди. Кое е било по-готино? Аз. За кое е по характер или на визия? Не знам. Майко, човека, 230 човека, аз не мога да прочета всичко. Наистина не мога да прочета всичко. И не знам защо. Не искам 2 мъжки деца. Искам първото да ми е момиче. Не. Аз пък искам внуци 5 пари, не давам какви ще са. Да, важно е по принцип да са здрави, но много искам да си имам момиченце. Да са правилно ориентирани, да не са лесбийки и педерафчета, защото това няма да ми е хубаво. Но няма значение като пол. Само джендери да не са. Wait a second. Какво? Права си, мамо, така е. Ами да. Да. Важното е, че обичаш да правиш нещо, не те мързи.
Не ме мързи, аз правя много други неща. Не бе, това, че обичаш нещо да правиш, означава, че си мързелив. Да, просто не обичам да готвя, не ми се налагало да готвя. Да, пробвала съм с единственото... Не, то не е единственото. Няколко неща, с които мога да правя, но не съм манджи. Това е. Просто не ми идва отвътре. И не съм длъжна, както никой в живота си не е длъжен да прави неща, които не ги чувства. Това е. По някакъв път не се налага, ама... Да, не е перманентно. В случая за готвенето малко... Дидо, транспортер ли си? Костенурките нинджа ли си? Спайдърмен ли си? Какво си? Бос ли сте? Какво ли сте? Как да ти обясня, че си прост циганин и не яйца ще ти изпържа, плюнката няма да си хвърля за теб, човек. Просто никакъв шанс. No chance, bro. Аз мога само салати и баница с полко. Баба ти ме базика. И аз чува на лайф и нещо му вика. Какво? Много се чува, че дъвчиш. Дръпни се малко. Няма майко да дъпна. Аз съм си в нас и ще си дъвча. Аз не се ядосвам, просто дискутирам. Защото имам правото да го направя. Това е моя лайф. И аз чувствам напълно свободна да бъда себе си, да правя каквото си поискам. Не са лоши тия домати, ама... Не знам дали са български, честно. Значи, дори за лицето, кожата ми е супер чиста. Днес точно това казах на мама, че даже не знам какво се случи. Преди имах по една-две пъпки, в момента нямам нито една. Ходя в салон Клюкарника. В София се намира в центъра. Кожата ми е топ. Отделно и ходя на солариум и си пека лицето, смисъл, и от това може би ми се поизчистиха. Но почистването на лицето е брутално просто. И е супер после такова мекичко, много яко. Не, това не е реклама. Ако аз не съм доволна от нещо, аз винаги съм казвала. Габи, ако решиш да ги измишни самите, а може да пръскани. Аз предполагам, че не са мити, мамо. Те просто са купени. Няма да кажа. Добре, благодаря ти, че ме предупреждаваш все пак. Голяма комбинация. Дома, чушка и череши. Бас. Пиеш ли още днес кафе с мляко? Да. Намали го обаче.